Я да видим на мен аз какво да ядем. Да ми падне мусъка, че аз какво готвих. Паста. Ще те купа, мила пастичка, ти си ми мила сладичка. Ще ти купа, мила тортичка, да се радваш, мила мамина. Специален поздрав за всички хейтери да ми ядат пастичката. Евала на филтъра. Знае как храня хейтерите. Ми пастичката е ни шоколадово. Евала на филтъра. Пастата. Оле, паста ли е, пастичка ли е? Супер филтър, ама аз така си ги храна. Тиктока вече знае как да ги... Че аз ги храним с моята пастичка. А жарте ги лава, аз тук е хари, тук е да музика, жар. Ще ти купа, мила пастичка. Ти си ми